Се убиеш. Как сте? Sure. Представте ви? Да, чувам стъпки вътре. Тук има. Не, виж, просто Окей, значи... избягваме. Чум го. Значи... То път няма Аре, да, да се брат. Към регистър. Идва. Санити, аз съм... Чао. Ето го, насубите! Чакай, адаме. Ела до мен. Ето ти вода. Значи... Обичаме вечно. Му насубите го, черния! Трябва да направим нещо в тези къщи с читалището. Добре, не ми ще трябва да направим. Какво? Пардон! Кой е в тази къща? Кой е в тази къща? Аз мога да клъцна.